Здравейте! Казвам се Димо Митев и имам малко повече от 15 години в областта на Quality Assurance. В момента работя като QR архитект във фирма Progress. Опитът ми като тренер е малко повече от 9 години, като съм имал възможност да преподавам в академии и да водя курсове към различни софтуерни фирми. Ще имам удоволствието да водя курсът QA Fundamentals, който се предлага към софтуерния университет. Курсът QA Fundamentals има за цел да ви запознае с всички основни практики и общо приети концепции, които са ви необходими за стартирате кариера като QA инженер. Някои от основните теми, които ще разгледаме, са Test Levels and Test Types, където ще поговорим за различните етапи, през които преминава разработката на софтуер и как ние се включим във всеки един от тези етапи. Разбира се, ще поговорим и за нещо изключително важно, а именно Incident Management, където ще видим какъв е жизненият life cycle на един бъг, кои са различните етапи, през които преминава, след като ние го открием и го репортим в съответната bug tracking система. Разбира се, няма курс, който да не говорим и за automation, и в QA Fundamentals сме засегнали един от най-популярните тулове, а именно Selenium. Както Selenium IDE, така и Selenium WebDriver. Ще поговорим как можем да запишем вече някакви тестове, след като предварително сме се направили мене от тест кейсовете. За кого е подходящ курсът QA Fundamentals? Курсът е подходящ за хора с базови умения в областта на програмирането. Но дори да нямате тези умения, не трябва да се притеснявате. Единственото, което е необходимо, е вашето силно желание за успешна реализация като QA. Ако решите да се запишете към курса и проявявате желание да разберете какво представлява осигуряването качеството на софтуер, очакваме ви на курса.